Добре дошли в нашото студио, госпожа Огурчинска. Добър вечер. Държа в ръцете си вашата книга за газовата война, но преди да преминем към газовата война и към особено интересния раздел, може би сърцевината на тази книга, стратегията на Владимир Путин, в която глава за доктрината и стратегията на Путин, вие изнасяте неизвестния досега факт, че Владимир Путин е защитил кандидатска дисертация за енергийните ресурси на Ленинградска област, в която глава се съдържа фактически днешната му стратегия за използването на газта и нефта като енергийно оръжие. Вашия коментар за събитията в Украйна, гледано от Франция? Погледнато от Франция, нещата изглеждат доста тревожно, тъй като повечето французи се питат дали в края на кращата няма да настане Трета световна война заради кризата и конфронтацията в Украйна. Но естествено на първо време всички също си задават въпроса дали няма да настане отново газова война и газов конфликт, какъвто вече Европа претърпя, когато газовото напрежение между Русия и Украйна ескалира и на два пъти вече бе врътното кранчето на доставките на газ за Европа. Да припомним все пак, че една огромна част от доставките на руска газ за Западна Европа, които са от най-големите консуматори на газ в света, преминава през територията на Украйна. Когато има конфликт между Русия и Украйна и в този конфликт може да бъде заложено газовото оръжие, това непременно рефлектира върху Европа и върху Франция, въпреки че Франция е по-малко зависима, бих казала, от много други европейски държави. Нека да видим картата на Украйна, за да получат нашите зрители пълна представа за трасетата и за посоката на тези трасета. Само пояснете, газопровода Северен поток, какво променя? Ето това е Украйна, това е Русия, виждат нашите зрители. Как минава трасето и на къде отива? Така, това е трасето на главния газопровод, строен още по времето на СССР и който свързва руската газ с консуматорите от Западна Европа. Северен поток бе планиран и направен точно поради факта, че Русия желаеше да не зависи само и единствено от Украйна за транзит на газ към нейния основен клиент за продажба на тази енергия. Да не забравяме, че ако за Западна Европа доставката на руска газ е от особено значение, тъй като това осигурява около 40% от консумацията, в зависимост от държавите, това е повече или по-малко като процент. Например, източните държави, някои от източните държави, като държавите от Балтийския регион, като България, са 100% зависими, Полша 80%, Германия 40%, но този процент, например, спада на 15% за Франция. Така че тази зависимост на Европа има и своето отражение като обратна зависимост на Русия, тъй като експорта на газ и петрол представлява 70% от доходите на валута в нейния бюджет. Така че това е една обща взаимна зависимост. За да няма зависимост за транзита на този газ, който е основен както за европейците, за да могат да бъдат консуматори, и за руснаците, които си осигуряват бюджет с това нещо, без който Русия ще изпадне в много големи затруднения, се предвиди от началото на 2000-та година път, който да е алтернативен път. Един от тях е Северен поток, който минава по Северен път през Балтийско море,
пристига директно в Германия и оттам разполага с разпределителната газова мрежа на Германия, която разпределя газ в цяла Европа, продава газ в цяла Европа, като не забравяйте, че много от тези предприятия в Германия са предприятия, в които има и руско участие, което означава, че дори това, което пристига там, вече е с руско участие, когато се продава на европейския пазар. Другият алтернативен път, който беше предвиден от руснаците, за да избягат от тази зависимост за транзита на газта, е Южен поток. Южен поток за южната част на Европа. Конкурентният проект на Южен поток е така известният Набуко. Но Набуко така и не успява да стартира, най-вече поради изискванията на турския партньор и турския инвеститор в този проект, който не приема държави като Франция, например, да бъдат част от този проект, тъй като французите признаха официално съществуването на арменския геноцид. Така че тези въпроси са винаги много тясно свързани с политиката, с геополитиката и с решенията на всички тези държави. В случая Франция е предвидила достатъчно разнообразна енергийна кошница, бих казала, в която влиза атомната енергия, доставки на газ от Русия, но също така доставки на газ от Алжир, както и от Северно море. Говорите за Средиземно море. Нека да видим картата на Средиземно море, да получат нашите зрители представа за доставките альтернативните от Либия, от Нигерия, от Близкият изток. Сега, това е географска карта, но нека да видим една друга карта, която обхваща Близкият изток. И тук големият въпрос, който искам да ви задам. Президентът Плевнелиев беше преди 2 седмици, ако не греша, в Катар и отново обещаше от Катар, там долу в дясно едно синьо петънце, можело да се доставя с танкери втечнен газ, само не знаел как да стане това. Тази идея конструктивна ли е, осъществима ли е или е вятър и мъгла? Като гледаме сега и да и не, но нека да видим. И да и не, ще ви кажа защо. До сега говорихме за пътищата за доставка на руска газ, които да не минават през Украйна, за да не са част от конфликта, който съществува между Русия и Украйна. Но, да кажем, в сценария на санкциите, които предвижда Европейския съюз, има решение да се прекрати доставките или купуването на газ от Русия. Говорите хипотетично. Хипотетично, да кажем, което трудно може да стане, защото това са дългосрочни договори, договори от сорта take or pay, т.е. вземи или плати, и които задължават тези, които не взимат съответното количество газ, да го плащат. Но да кажем, предвиждат се такъв вид санкции. Какви са алтернативите, за да може да се достави необходимия мащаб газ за консуматорите в Европа, които са най-големите в Европа? Другите големи залежи са къде? Иран и Катар. Това е едно и също находище. Иран се вижда много добре, Катар едва. Така. Откъде ще минат? Да. По море става дума за втечнена газ. Инфраструктурите за приемане на втечнена газ, танкерите и така нататък, са много, много, много големи и мащабни инвестиции. Инвестиции, които една държава като България сама не би могла да понесе. Това евентуално би могло да бъде осъществено, да кажем, за Балканския полуостров. Добре, или за страните от Балканския полуостров. Откъде се добавя газта? От Алжир? От Либия? Откъде? Франция добавя газ от Алжир. Франция има терминали за втечнена газ, така че тя може евентуално да поръчва директно втечнена газ от Катар, който е световният най-голям доставчик на втечнена газ. Това е шампиона на втечнената газ. На второ място след Катар са алжирците, които също доставят втечнена газ. Другата алтернатива би била Либия, която доставя газ. Има един газопровод, който преминава Средиземно море към Италия и доставя газ на Италия, но с хаоса, който цари в Либия и който
не е на път да спре във всеки случай. Първо, не е сигурно да разчитаме на доставки на газ и второ, евентуално не може да разчитаме и на разработките на нови находища, а такива има доста в Либия. В Либия има голям резерв, потенциален за извличане на газ. Но това ще стане в деня, в който евентуално настане някакъв вид мир или съществува сигурност в Либия. За момента това не е така и няма да бъде в идущите месеци, а може би и години. По вашите думи разбирам, че вие мислите почти като шефа на концерна Ени, италианския концерн Ени. Тоест, бъдещето на Южен поток е мрачно, казва той, но в същото време казва, зависимостта от Русия е неизбежна. Тогава защо бъдещето на Южен поток е мрачно, като е неизбежна зависимостта? Не знам какво точно е имал предвид Пауло Скарони, когато е изразил това мнение. Може би, имайки предвид, че инвестиции с партньор като Русия не биха могли да бъдат осъществени в настоящия момент и с предвидените санкции и конфронтация, която съществува. Но това не означава, че зависимостта от руската газ на европейските държави ще намали в никакъв случай. Не забравяйте също така, че потреблението на газ расте по-бързо от потреблението на петрол. Сега обаче кажете, тази книга, вашата газовата война, заплахата от Русия, на нашите зрители, коя е квинтесенцията? И наистина ли квинтесенцията в тази книга е доктрината Путин, която гласи: газта и нефта са ядрено оръжие? Газта и нефта са новото оръжие. Енергията, така или иначе, е новото оръжие. Как ще бъде ползвано това оръжие, видяхме до сега как бе ползвано, но Русия с последните си действия доказа, че тя не разчита единствено на енергийното оръжие. Тя може да действа и по други начини. Енергийното оръжие и дава сигурността и нашата зависимост от тази енергия и дава необходимата сигурност, за да може днес да действа и с друг вид методи и оръжия и да показва тази твърдост, която показва във всъщност. Но има и друг вид зависимости, които тя разви през последните години, които са икономически, финансови. Естествено, че когато има хаос в Либия и спират доставките за Южна Европа, се купува много повече руска газ. Естествено, че след като има ядрена катастрофа в Фукушима, японците предвиждат да купуват повече втечнен газ и руснаците предвидиха това и имат терминал за втечнен газ Сахалин. Естествено, че всичко това е една световна зависимост, от която не можем да избягаме. Освен това, не забравяйте, че тези милиарди, които печелят Русия и олигарсите, също са фактор. Ето, например, Великобритания не желае да поеме пътя на твърдите санкции, поне финансови спрямо Русия, тъй като милиардите на руските олигарси са там. Дори изтече документ в Великобритания и в медиите там, който доказва, че има такова взето решение от Великобритания. Във Франция в момента се строят военни кораби. Един такъв кораб струва 1 милиард. В момента в заводите Сан-Назер на брега на океана работят над 10 000 французи за този кораб. Поръчани са 2. Това са хеликоптероносачи, които ще бъдат дадени на руския военноморски флот. В Кримея. Да, новите им бази. Добре, това не показва ли едно лицемерие на Европа, когато става дума за пари? И ако се поиска българска солидарност с европейска позиция срещу Русия,
Ще покаже ли такава солидарност Великобритания и да жертва интересите си на Ситито, или пък Франция да жертва интересите с тези два Мистрала хеликоптероносачите, както България ще се откаже от 100% на доставките от Русия, които няма как да ги замести. Смятате ли, че е възможна подобна солидарност между бедна България и империите Великобритания и Франция? Никоя от големите европейски държави, нито Франция, нито Германия, нито Италия, няма да жертват своите интереси, национални интереси в името на Кримея или на въпроса, който касае в момента Русия и Украйна. Значи тогава няма да има ембарго. Нито една от тях няма да жертва тези национални интереси до такава степен. В този смисъл, да, може да говорим за лицемерие. Колкото до санкциите или да кажем евентуалната контрареакция на руснаците, които биха решили, например, да спрат газта за Европа и това да е заплаха. Сега, всяко нещо е относително. Да, България е изцяло зависима от руската газ, но количеството газ, която въобще се консумира в България и зависимостта на България от този вид енергия не е толкова важна, колкото да кажем за една Германия или Франция. Така че всичко е относително. Ние няма да пострадаме чак толкова много. Ще бъде трудно, но има възможности за европейска солидарност, за интерконектори и така нататък, които беше предвидено да бъдат създадени. Тази европейска солидарност трябваше да задейства още по време на предишната газова криза, която настана още зимата, ако си спомняте, 2008-2009 година. Но по вашите думи, нека да видим още веднъж картата на Средиземно море, политическата карта. По вашите думи се разбира, че Плевнелиев бълнува, като говори за контейнеровози, които ще докарват втечнен газ от Катар долу в дясно. Много вдясно, малко нагоре. Невъзможно е да вземем от Алжир, който се е ангажирал с доставките за Франция. Либия, както казахте, вие в вихара, дори не е на гражданска война. Това е една разорена държава. Още повече държавата е по Средиземноморското крайбрежие. На вътрешността не съществуват подобни, дълбоката вътрешност, подобни проекти. Вие, между другото, дълго време прекарахте в Либия миналата година и имате впечатление. Да, ходих няколко пъти до Либия, 4 пъти и поради последната книга, която издадох във Франция. И ще ви питам след малко, всъщност свалянето на Муамар Кадафи беше ли легитимна военна акция на Великобритания и Франция? Те искам да кажа, първият въпрос е, ние няма откъде да вземем газта. Тогава как ще се присъединим към тези санкции, евентуални санкции, и ще се откажем от руската газ? Ще се откажем от руската газ до толкова, доколкото Франция или Германия или Италия биха се отказали от руската газ. За тях ще бъде много по-проблематично, отколкото за нас. Така че от тази гледна точка смятам, че риска изявлението не е толкова страшен. В момента сме в една дипломатическа конфронтация на наддаване в говоренето. Надяваме се, че ще остане на това ниво, защото би било пагубно наистина да се стигне до реална конфронтация. Но не, колкото Франция и Германия биха се отказали, толкова... Тоест, вие сте оптимист до тежки икономически санкции към Русия, които засягат страни като България, няма да се стигне? Няма да се стигне, защото така или иначе ще има съответната реакция от Русия и тя ще касае газта. Не забравяйте все пак, че Русия е предвидила вече и други клиенти. Тя извлече... Да ги изборим. Китай, Япония? Китай, Япония, други азиатски държави. Предвиждаше САЩ, но САЩ вече са независими поради шистовия газ. Турция също е обвързана. Турция е обвързана. Та дори и една държава, където има големи находища на газ, като Азербайджан, редовно купуват руска газ, тъй като тяхното производство не е добре организирано и понякога имат нужда от доставките, като всичко заминава по доставките, които са за износ. Бихте ли казали във вашата книга Путин, що за човека, тъй като вие го описвате с неговата кандидатска дисертация за ленинградските енергийни находища, като човек, който е стратег? Действително ли
той е предвиждал всички тези неща още в далечната 1997 година със своята дисертация. За какво става дума в тази дисертация? В тази дисертация става дума за това, че трябва да се осигури енергийната сигурност и да се овладее земята и всички находища, да бъдат те държавни, да бъдат класирани като национално богатство и да бъдат защитени от националната сигурност, за да има гаранция това оръжие, енергийно оръжие, всъщност да бъде овладяно и да бъде в ръцете на държавата, а не на частни интереси. Това е главната доктрина, което той направи. Което всъщност той направи. Законите, касаещи подземните богатства, бе гласуван 2008 година. Ако сега данните, които касаят всички находища за петрол и газ в Русия, вече са класифицирани данни, не са публични, не може да се доберете до тях. Де-факто олигарсите, които бяха независими и които бяха големите играчи в енергийната сфера, са под контрол. Роснефтегаз всъщност обсеби ЮКОС, която беше частна компания. Има два големи шампиона: Роснефтегаз за петрола, Газпром, и те всъщност са носещите греди на икономиката и на независимостта. Но те са държавни. Те се контролират от държавата. Путин прави вече един контролиран държавен капитализъм, или обратното, Путин тръгва по пътя на китайския комунизъм с контролиран капитализъм? Не, става дума наистина за контролиран държавен капитализъм, защото капитализма съществува. Все пак има невероятно богати хора, които имат своите милиарди, инвестират ги както и те решат за добре в Русия или в чужбина, като спазват някои правила, които Путин начерта още в началото, когато той взе властта и когато събра олигарсите в Кремъл и им обясни, че всичко ще върви добре, ако за тях приоритета е Русия и инвестициите в Русия и после всичко останало. Путин. Много актуален въпрос и във френската преса излезе миналата седмица, в края на миналата седмица. Путин олигарх ли е? Притежава ли милиардно състояние в една руска банка, за която той в съботния ден опроверга, но заяви, че пък ще се открие сметка с ирония към тази публикация, но не каза категорично изнесеното е лъжа. Възможно ли е човек, който контролира, както казахте вие, олигарси, ограничава техните печалби, милиардни печалби, меко казвам, гали ги по главата, възможно ли този човек да е една президентска заплата, колкото и да е голяма? Не е ли той също олигарх? При него няма необходимост да бъде олигарх. Олигархите поемат все пак огромни рискове в Русия и с някои от тях се случиха не особено приятни неща, нали, Березовски и така нататък. Искате да кажете, че няма нужда да бъде олигарх, тъй като е монарх? Да. Няма такава необходимост. А колкото до милионите и сметките, за които се говори от много отдавна, до сега поне абсолютни доказателства за това не са излезли, а съществуват достатъчно много хора, които биха се радвали все пак да ги публикуват. Журналисти, които търсят, врагове на Путин, които са на Запад и които също биха се радвали да изнесат този вид данни. Така че до сега не са се добрали до тях, или Путин много добре знае да пази този вид тайни и да купува тези, които пазят тези тайни, или журналистите до сега не са си свършили работата. Добре, вие смятате ли, че това, което направи Путин в Крим, оправдава целта оправдават направеното в Крим и че той ще спечели, а няма да загуби? Всъщност ще загуби ли Путин финансово-икономически и струва ли си тази цена? Не вярвам да загуби финансово-икономически. Смятам, че всичко това в един момент ще олегне, ако се спре до Кримея. Ако не се предприемат други действия от страна на Путин. Между нас казано вече, Западна Европа, великите сили са прижалили Кримея.
За него това беше от особено значение, защото там е базиран, там е най-голямата военна база извън територията на Русия. Искате да кажете, че исторически и политически Путин има основания. А има ли основания международно правно? Не. Абсолютно погледнато спрямо международното право, не. Но той самия подчерта, че може би това е така и е така, но след като получава упреци от страна на държави, които самите те не спазват международното право, и даде примерите Косово, и след това дебело подчерта примера Либия, където решението на Съвета за сигурност беше за протекция на населението и въздушното пространство и се превърна в военна поддръжка и намеса в Либия. Оттам нататък, и наистина това беше един обрат, оттам нататък той смята, че щом като другите могат да си позволят да не спазват международните норми, и той ще си го позволи. Всъщност Путин, да мине към темата Либия, където бяхте толкова дълго и толкова често, всъщност Путин не изгубили страшно много от френско-британската инвазия в Либия? Не загубиха ли китайците с загубата на петролните полета? Путин и Китай не загубиха ли най-много от Либия? И това не е ли вид реванш за Либия, станалото в Крим? Не бих казала, че е точно реванш за Либия, но това е стратегия, която Путин разиграва и влияние в цялата тази зона. Ще обърна внимание на един много интересен факт. Знаете, че всичко, което се случи в арабската пролет, не касаеше само Либия, касаеше най-вече Тунис и най-вече Египет, който е най-важният фактор в тази зона географска. И след като бяха изгонени мюсюлманските братя от власт със събитията, които наблюдавахме в Египет, генерал Сиси, който се кандидатира сега за президентските избори, посети Путин. Кога стана това? Това стана 2 дни преди да ескалира положението на площада Майдан. Това мина малко в сянката на Майдан, посещението на Сиси в Москва. Да, но това не мина в сянка от страна на Вашингтон, където имаше много енергични протести от страна на Обама, тъй като Путин каза, че поддържа кандидатурата на Сиси. И Обама изрично подчерта, че това е намеса във вътрешни работи и така нататък. Не забравяйте също така, че сирийската криза бе решена в полза на руската дипломация. Да го кажем така. В Русия победи в Сирия, победи в Египет, тъй като, доколкото разбрах при това посещение в Москва, генерал Сиси е купил руско оръжие за 3 милиарда. Има подписани договори, да. Може да се каже до някъде Путин морално победи в Либия, тъй като Либия е страна в разпад, така ли? Тунис се връща светската власт, или поне така ни информира нашият постоянен сътрудник Тодор Петров, български пианист с неговата съпруга там. В Алжир нещата са на кантар, тъй като ще кажете вие, че там ислямистите са потушени, но гражданската война нанесе непоправими поражения върху населението, върху инфраструктурата. Да. Тоест, той има своите аргументи за това отмъщение в Крим. Ама къде остава всъщност тогава международното право? То не е ли празен лист хартия вече, който всеки го написа както дойде, както намери за добре? Можем да кажем, че има нещо подобно и че съществува огромно лицемерие между това, което и разлика между това, което е написано и това, което се извършва. Но тези големи маневри, които наблюдаваме, са от значение и е от значение Кримея, свързана с тези големи маневри, защото единственият начин за Русия да присъства в Средиземноморието и топлите морета със своят военна морска мощ, това е базата в Кримея. Вашата втора родина Франция не извърши ли военно престъпление в Либия с тази, бих казала, агресия и сваляне на легитимния президент, заедно с Великобритания? Това е тезата на много либийци, с които се срещнах, които бяха потресени от начина, по който бе свален от власт Кадафи.
Това не е мнението на всички тези, които бяха потърпевши от авторитарната и зловеща власт на Кадафи. Така че в всяка една такава ситуация ще намерите тези, които ще поддържат, и тези, които ще са против. Така че трудно бих казала, че е извършено престъпление, но че не бяха спазени решенията на Съвета за сигурност и че интерпретацията беше повече от свободна на това решение, това е факт. Да. Значи да обобщим, преди да пуснем зрителите. След агресията на британско-американската коалиция в операция Шок и ужас в Ирак, след станалото в Ливия британско-френската операция, не го казвам в хронологичен ред, но смисъл е същия, след обявяването на независимостта на Косово след една военна операция на НАТО, между другото без санкция на Съвета за сигурност, тъй като Русия наложи вето, след преди 40 години агресията на Турция в Северен Кипър, анексиран за сега и елиминиран като част от територията на Кипър. Също можем ли да говорим за някакво международно право и норми на общуване между големите и малките? Във всеки случай това международно право би трябвало да се пренапише. То явно не съответства на реалността и на напрежението, което днес съществува в света. Да чуем вас, уважаеми зрители, ще продължим разговора с Румяна Огарчинска. Както ви казах, нейната книга "Газовата война, заплахата от Русия" по-актуално от всякога. Вие планирате ли, имате ли предложение от издателства за ново издание, тъй като тя е издадена вече във Франция? Да. Не, за сега нямам предложение за ново издателство, но може би ще се наложи да се преиздаде с новите развития и информации, които да допълнят фактите и всичко, което се случи от момента на издаването и 2008 година до сега, и се случиха безкрайно много интересни неща. В геополитически план, но и от гледна точка на самата газова война, така наречена, тъй като 2008-2009 година беше точно момента, в който САЩ разработи и внедри шистовия газ и добива на шистов газ. Това преобърна тотално картината и начина, по който Русия влияеше и всички държави, които са в газовия клуб, бих го нарекла, Иран, Катар. Шистовия газ може ли да предизвика революция като реакция на контрреволюцията от Русия? Тоест, или да го кажа обратно, революционната промяна на международния ред, който финализира действията, се финализира с действията на Путин в Крим, няма ли да предизвика контрреволюция с санкциониране на добива на шистов газ в Европа, макар че имаме директива на Европейския съюз, които ограничават този добив? Може ли да очакваме експлозия на сондажи за шистов газ и нова директива на Европейския съюз? Като контрасанкция на... Може, да. Смятам, че Европейския съюз би могъл да използва тази криза, за да напомни, че по-добре е да се осигури газова независимост и енергийна независимост. Вие за шистовия газ ли сте ли, или сте против? Тъй като не само еколозите, но и експертите смятат, че рисковете са по-големи от печалбите. Смятам, че... За гъсто населена Европа говоря, а не за щатите, където има територии, не е стъпвал човешки крак. Смятам, че сигурността на населението е нещо, което стои над интересите за енергийна или газова независимост. Това е позицията на Франция, ако не греша. Да. Така, но не е на Великобритания. Не е на Великобритания, не и на самата Германия или Италия. Нещата стоят много различно от една държава на друга. Но, наистина, на първо място стои изискването да се осигури сигурност на населението. Докато добива на шистов газ не осигуряват тази сигурност, или с защита на околна среда и така нататък, не може да се предвижда дори да се отменят това европейско решение, но да, тази криза би могла да подпомогне лобитата, които работят много
активно за Да чуем вас, уважаеми зрители. шистовия газ. Вие сте в ефир. Добър вечер. 66% не одобряват позицията на Консултативния съвет за национална сигурност при държавния глава. Добър вечер. Добър вечер, аз ли съм? Вие сте, да. Аз имам един въпрос към вас лично, господин Енчев. Може ли? Да. Знаете ли каква е разликата между мъжки и женски род на думата газ? Да, права сте. Трябва да правим тази разлика, да. Знаете много, обаче просто се набива страшно в очи и това е възмутително. Чак възмутително, силно казвам, но трябва да спазваме наистина тези правила. Това ли е вашия въпрос? Или забележка? Да, това е моят въпрос. Благодаря. Много. Трябва да правим разлика, съгласен съм. Може да го направим още веднъж. Вие сте в ефир. Добър вечер. Трябва да бъдем прецизни, наистина. Добър вечер. Добър вечер. Слушам ви, да. Добър вечер, господин Енчев. Добър вечер. Приятно ме да чуя ваша гостника, която разсъждава така трезво и мъдро. Спомням си за това, което каза госпожа Аштън, че ако Соломон Брадърс се казваха Соломон Систърс, може би нямаше да се стигна до тази катастрофа. По отношение на решението на българските партии, на българския политически елит да обявят гласуването в Крим за нелегитимно, това не е нищо ново и ние не можем да очакваме нещо друго, след като сме обвързани с НАТО и с Европейския съюз. Но ако нашите български партии са суверенни, ако ние сме суверенна държава, трябваше заедно с това да заявим и че правителството на Украйна е нелегитимно, защото при гласуването в парламента, когато президентът беше освободен, имаше въоръжени хора и то не е от коя друга, от някоя случайна политическа формация, а от една неофашистка партия. Между другото, 5 члена на сегашното правителство са членове на тази отявлено фашистка партия. Освен това, президентът беше свален с 73 без малко процента от гласовете на парламента, а по Конституция се изискват 75. Така че ние продължаваме да робуваме на двойните стандарти и те са тези, които суспендират международното право. И тук може да приложим две шопски максими. Днес международното право е врата в празно поле или една друга мъдрост на шопите, международното право е па такова животно нема. Благодаря ви. Съгласни ли сте с неговата теза за украинското правителство, че е нелегитимно и че е съставено от бивши бандеровци или поклонници на Бандера и нацисти? Относно нелегитимността има известен резон, тъй като това правителство е съставено с гласуване на част от парламента, който не представя де-факто всички граждани на Украйна и докато не се свикат отново избори, това правителство за мен е временно и няма легитимността, която има едно нормално избрано правителство и управление на една държава. Така че от тази гледна точка, да, има известен резон в това. Има вакуум на легитимност. Да. А по отношение на обвиненията за симпатии и членове на бандеровци, на нацисти в членуване в това правителство, смятате ли, че има основание? Какво пише френската преса по въпроса? Френската преса и френските медии подчертаха все пак, че в новото правителство влезоха представители на крайно десни убедени партии и формации. Бяха направени множество репортажи също така за активистите от прави сектор, които са наистина на крайна десница. И бе подчертано страха, който се възбужда в населението, тъй като тези формации бяха формации, които с години крещяха вън руснаците и евреите. Нормално е рускоговорящите в Украйна да са оплашени от факта, че на власт са хора, които желаят да изгонят руснаците. Едно от първите решения на новото правителство в Украйна бе да се забрани или да се премахне руския като официален език. И всички останали езици.
на малцинствата, ако можем да кажем малцинство, което е половин милиона. Говорим за българското. Да чуем вас, уважаеми зрители, вие сте в ефир. Добър вечер. Добър вечер. Не разбрах логиката на вашата съвечерничка, господин Ненчев. Да. Като каза, че за България е било по-малко опасно, че сме се присъединили към санкциите, не сме признали референдума, било по-малко опасно, отколкото за Франция и Англия. Не разбрах изобщо логиката на това. Освен това, винаги когато видя някакво такова заглавие, че заплахата идва от Русия, винаги това ми прилича на шаблон и че Русия е вечно лошата, клише, както казват по-умни хора. Благодаря за вашия въпрос. Благодаря много. Да, каква е логиката в това, че опасността за България е по-малко, отколкото за Франция или Италия или другите страни от Западна Европа? Аз направих тази забележка в един много специфичен контекст. Казах, ако сме лишени от руска газ, това е по-малко засяга България, защото България е малък консуматор на газ. Обема газ, който се консумира в България, от който ние зависим, мащабно е по-малък, отколкото във Франция, Германия, Италия. Затова казвам, че ние ще бъдем по-малко потърпевши. Затова казвам, че и да изчакаме дали Франция и Германия биха наложили това на себе си и тогава да видим дали това ще ни бъде наложено на нас. Трудно ще си го наложат. Това е логиката на това, което Само един казвам. въпрос. За мистралите, двата кораба, хеликоптероносачите, платено ли е в аванс от руснаците и колко е платено, тъй като прочетох някъде, че става дума за платена половина сума. Около 600 милиона евро са платени вече. Една част е платена, да. Тоест, грубо казано, корабите вече са платени. Корабите вече са платени. Те са изработени. Те са изработени и първите проби в открито море бяха направени на първия кораб, който трябва да бъде доставен октомври месец тази година, бяха направени точно в деня, в който се събираха в Париж представители на различни страни да обсъждат санкциите срещу Русия. Моля режисера да види тези кадри от миналата седмица, когато показахме двата мистрала, пускането им на вода. Между другото, строеж започна в Ленинградското, Санкт-Петербургската корабостроителница. Една част се строи там, другата част в Сен-Назер. Тоест, вие добре го казахте. Значи, когато Великобритания и Франция се откажат от своите интереси милиардни, лондонското Сити, общо казвам, събирателя на образ и корабите, френските, тогава да видим дали по отношение на държави като България, не само на България, ще се приложи и да речем газово ембарго. Да, и дали ще бъдем толкова потърпевши, колкото Франция, Англия, Германия и така право нататък. в едно, че всъщност ние почти 100% зависим от руски. Това е така. Но консумираме много по-малко газ. Така че това е относително. А колкото до заплахата от Русия, което това е под заглавието на вашата книга. То първо е почти с въпросителна, има ли такава заплаха, а второто е, че винаги когато има хегемония в някоя сфера и още повече в енергийната сфера, винаги когато съществува хегемония, която съществува де-факто с доставките на руска газ за Европа, винаги има заплаха. И тази заплаха никога не трябва да се подминава, но заплахата е хегемонията. Откъдето и да идва тя? Откъдето идва. Добър вечер, вие сте в ефир, слушам ви. Добър вечер, вие сте в ефир, заповядайте. Добър вечер. Франция получава 15% руска газ, а България 100% руска газ. Да. Заплахата за България е 100%, докато за Франция е 15%. Ако спреме руските туристи по нашото Черноморие, те се насочат към Турция, Турция ще спечели. Ако почне да получаваме руска газ чрез Симпоток през Турция, пак Турция ще спечели. Какво точно иска да каже госпожата, не ми е ясно. Тя вече ви го обясни. Да чуем следващ зрител. Добър вечер, вие сте в ефир. 65% не одобряват, но 35% одобряват. Вие сте в ефир, добър вечер. Добър вечер, господин Енчев. Да. Първо имам две
забележки, на които искам да обърнете внимание преди да ме прекъснете. И второ ще си изкажа тезата, ако му оставите в рамките на една минута. Първата ми забележка е, че хората, има човек при вас, който вдига телефоните и ни включва. Дигат телефоните и след това ни ги затварят и ни набутват. Това е първото. Второто, аз разбирам, че е много приятно да се говори с госпожа Подолас и на мен също ще да ми е приятно, но дайте и на хората да си дадат мнението. Все пак, това сме зрители и обичаме телевизия, скати и гледаме. Да, слушам ви, заповядайте. Да има дискусионно студио наистина. Така. Руслан се обажда. Все пак да се представя, да знаете кой се обажда. Сигурно сте ме познали, няма значение. Сутринта гледах един филм по една от документалните телевизии, като Discovery History беше нещо такова беше. И се разказваше за народа, който е обитавал земите на Ирландия. По това време галите там и други племена, които са били едно. И там са разработвали по това време преди 2000 лет и половина почти най-вървежното нещо на съвременната енергия днес е било златото. И тогава да. Как е направил, за да ги завземе? Очевидно нямате шанс, господин. Съжалявам много. Го. Очевидно шанса не е на ваша страна. Извинявам се, ако разбира се ме накарали да чакате повече. Наистина се извинявам. Да чуем следва зрител, връзката прекъсна. Добър вечер, вие сте, Вир. Добър вечер. Добър вечер, господин Ечев. Заповядайте. Чуваме ли се? Много добре. Сега, всичко това, което се случва в Украйна, да, според мен се съдържа само в едно изречение, което господин Путин каза на един 9 май. А то е следното. Русия никога няма да позволи да й се случи това, което и се случи през 1941 година. От тук натам западните анализатори трябваше много добре да си направят сметката за какво става въпрос в Русия. Господин Путин и управниците на Русия приспаха Запада и Америка, може би 10 или 12 години. Путин не се занимаваше с нищо друго, освен с въздигането на Русия и с нейното величие във всяко едно отношение. И сега, когато разбраха това, което се случи в Крим, че и американците, и Европейски съюз много са изостанали във всяко едно отношение. Аз преди няколко предавания ви казах, че Украйна за мен ще се разпадне. Това действително ще се разпадне, не знае по какъв начин. Може би там ще има и война, не мога да кажа, дано да няма, но Украйна ще се разпадне. Европейския съюз ще си вземе тази западна Украйна и ще си направи автогол. А руснаците ще си вземат техното. Благодаря ви. Госпожо Горчинска, виждам сега репортаж за пускането на вода на първия хеликоптер носач Мистрал. Това е Санкт-Петербургската корабостроителница. 1 милиард и 200 милиона евро. Ама това не е окончателната цена. Това е окончателната цена. Да. Цена на една бройка. Има два кораба, които значи става дума за 2 милиарда и 400. Да, 2 кораба са поръчани. Първия ще бъде доставен октомври месец тази година, а другия ще бъде доставен до година ноември месец. Така че сумите са огромни. Като добавим и зависимостта на Германия от руските газови доставки, колко процента е германската зависимост? Някъде около 30%. Не, около 40%. 40%. Става дума за много сериозна военна техника, не само за много крупен финансов ресурс. Добре, защо Франция прави тази услуга на руския военноморски флот? Или става дума само за пари? Става дума за пари, но не забравяйте, че Франция също така много желаеше да бъде избрана като партньор в големите стратегически проекти, газови говоря, проекти на Русия. Става дума за разработването на находището Штокман в Баренцово море, където Тотал е партньор. Става дума също така и за Южен поток, където в началото французите отсъстваха и Ени трябваше да отстъпи част от своето участие в този проект, за да влезат и французите. Руснаците направиха съответния жест и преговаряха, за да получат и те
нещо. Едно от исканията беше от руска страна те да участват с 3% в консорциума ЕАДС, който е конструктор на Airbus и на други видове военна техника, което категорично бе отказано. Но имаше и ред други споразумения, едно от които беше строежа на тези военни кораби. Това са техните технически характеристики. Те са една огромна военна армада. А става дума и за 2 хеликоптероносача, които ще позволят на Русия да стане един от хегемоните в Средиземно море, а и в Балтийско море, ако не греша. Да, така е, но не забравяйте все пак, че руснаците имат свой капацитет за строеж на този вид кораби и дори в началото поръчката беше 4 кораба. Това бе подписано в рамково споразумение от Медведев. Когато Путин се върна отново на власт, той припомни, че Русия умее сама да си строи кораби и намали тази поръчка от 4 на 2, тъй като поръчката е доста скъпа. Тази поръчка е и в услуга на Франция. Не забравяйте, че Франция не съумява да продава в международен план своята технология. Да ви припомня фиаското с изтребителите Рафал, които Франция се опитва неуспешно с години наред да продава. Трябваше да ги продаде на Кадафи. В края на краищата Кадафи реши да не ги купува. Това също е една част от обтегнатите отношения, които бяха настанали малко преди интервенцията в Либия 2011 година, в която на първи план застана Франция все пак. Така че Франция има огромен проблем с поръчките. На нея са и необходими поръчки. Това е една голяма индустрия, в която работят много специалисти, френски работници. Путин всъщност не поръча ли тези кораби на Франция, за да направи зависима при бъдещи евентуални свои действия по енергийните въпроси, тъй като в момента той държи Франция в ръцете си с тези поръчки на тези огромни кораби. Тоест предварително е имал стратегия за тези поръчки на корабите, както има стратегия за газовата война, написана в неговата докторска дисертация 1997 година. Да, Путин има стратегия, върху тази стратегия не работи само Путин. В последните поне 10-15 години върху стратегията най-вече в външнополитически план работи много дейно и Лавров. Има един написан документ за външната политика на Русия, предвидена за 10 години напред, която беше документ написан преди около 4-5 години от Лавров, където абсолютно всичко е предвидено в всички аспекти, както договори, така финанси, така и военен обмен за всяка една държава от света. Те не случайно са възпитаници на СССР и на плановата икономика и продължават да предвиждат с доста години напред какво е необходимо за националните интереси на Русия във всеки случай. Отиваме към края на предаването. Вашата прогноза е категорична или все още се колебаете, че именно заради енергийните милитаристичните на Франция интереси, енергийните на Германия, финансовите на Великобритания, газово ембарго по отношение на Русия ефективно, мащабно няма да има? В сегашния контекст не. Но ако има военна конфронтация на територията на Украйна, оттам нататък никой не може... Говорите за територията на източна и югоизточна Украйна. Да. Оттам нататък никой не може да предвиди какво ще се случи. Добре за вашето гласуване, госпожо Гарчинска. Беше удоволствие да разговарям с вас. Благодаря за вашето гласуване. 140 СМС, 65% от тях не одобряват позицията на Консултативния съвет за национална сигурност за кризата в Украйна, но поради малкия брой СМС едва не мога да кажа, че това е представителна социологическа извадка. Приятна вечер, до утре по същото време.